Цял живот ние хората тичаме. Тичаме още от самото начало. Все бързаме. Бързаме да пораснем, да станем нещо, бързаме да се влюбим, бързаме да създадем семейство, да родим деца. И после започва истинското тичане. Сутрин ставаме и бързаме. Бързаме да закараме децата на ясла, на детска градина, на училище, бързаме да стигнем до работа, да не закъснеем, бързаме да отметнем задачите, да напазаруваме, да изчистим, да сготвим, да изперем. И така, ден след ден, година след година, тичаме. Тичаме след срокове, тичаме след пари, тичаме след сигурност, тичаме след живота, като дори не сме сигурни, че това, след което тичаме, е нашето. И все гоним. Гоним автобуси, самолети, възможности, гоним хора, гоним любов, все нещо гоним. И знаете ли, най-страшното е, че не спираме да се запитаме, къде всъщност отивам аз? Защото това, което гоня аз, изобщо моето ли е? Не се спираме да се запитаме, защо толкова бързаме, защо все тичаме. И тогава, знаете ли, живота прави нещо много интересно. Слага пред нас един камък, голям, който не можем да заобиколим, да прескочим, често болезнен. И тогава нещо се случва. Тогава много често идва раздяла, или идва болест, или идва загуба, идва развод. Много често идва криза и тогава човек се препъва. Тогава човек спира не защото иска, а защото вече не може да тича. И точно тук започва истината, защото докато тичаме, не усещаме. Чак когато спрем, започваме да чуваме. Започваме да чуваме себе си, душата си, тялото си, болката си, истината си. А ние хората какво правим? Ние хората ставаме и започваме пак да тичаме. Този път обаче тичаме по доктори, по болници, тичаме по решения, тичаме по начини да оправим нещата, само и само да не спрем истински и да не чуваме, само и само да не усещаме. И какво се случва? Минават седмици, минават месеци, минават години, децата порасват, живота се случва, а ние чак тогава за първи път сядаме и оставаме сами. Сами със себе си. Оставаме сами с мечтите си, за които нямахме време, оставаме сами с чувствата и емоциите, които сме преглъщали, потискали, и тогава човек остава сам. Остава сам с живота, със себе си, остава сам с живота, който е отложил за като порасна децата, като построиме къщата, като завърша децата, като се пенсионирам един ден. И тогава идва въпроса, за какво по дяволите беше цялото това тичане. Обаче, знаете ли какво се случва? Случва се това, че истината излиза наяве, а истината е неудобна. Истината е, че човек е бързал и тичал през живота. Затова днес искам да ви кажа нещо много важно. Спрете! Спрете! Не когато се счупите, не когато дойде болестта, раздялата, развода, кризата, спрете сега. Сега. Спрете, докато още можете и докато още има време. Спрете за момент. Поемете си дълбоко въздух и почувствайте тялото си, почувствайте себе си. Защото живота не е състезание. Живота е преживяване. Затова правя всичките тези събирания, събития, затова правя тези терапевтични групи, не за да ви дам още нещо, което да гоните, още нещо, което да преследвате, не за да ви дам още нещо, след което да тичате, а за да ви дам пространство да спрете, да дишате, да усещате. Защото истинската промяна не започва, когато тичаме. Истинската промяна започва, когато спрем, когато останем със себе си. Затова заповядайте в божествено изцеление и терапия за трансформация на душата и ДНК активиране и спрете да тичате сега. Започнете да усещате, защото живота не ни е даден за да бързаме, живота ни е даден за да го преживяваме. Затова, какво се случва цял живот? Тичаме. Тичаме сутрин, бързаме през деня, гоним задачи, вечер сме уморени, но пак мислим какво още трябва да направя. И тогава в един момент разбираме, че не живееме, че просто наваксваме,
докато живота не ни спре с криза, с болест, с развод, с раздяла, с нещо, което ни кара да се обърнем навътре към себе си. Затова това видео не е просто за осъзнаване. Това видео е покана. Покана да спрете, да излезете от шума, от забързаното ежедневие, да се върнете към тялото си, към душата си и да усетите отново себе си. Затова създадох Божествено изцеление и терапия за трансформация на душата, защото това е място, в което човек спира, диша, освобождава напрежението, потиснатите емоции и се свързва отново с себе си, с истината, с тялото, с Бог. И това е един реален вътрешен процес. Затова ако усещате, че сте уморени да тичате, ако усещате, че нещо във вас ви казва стига вече, стига, тогава заповядайте на Божествено изцеление и терапия за трансформация на душата и ДНК активиране. Правя редовно срещи в Лондон, в Сандански, в Благоевград, в София, в Варна, в Бургас, в Велико Търново, в Пловдив. Правя редовно срещи и в Виена. Съвсем скоро очаквайте срещи и в Германия. Затова, ако усещате, че е време, ще оставя линк в коментара. Заповядайте, защото е време да спрете. Живота не е състезание и не е нужно да чакате да се разболеете или да попаднете в криза, за да го разберете. Направете го сега, докато все още имате време.